За хората отстрани, работата като учител, нали, изглежда все едно работа в магазин. Много хора си мислят, учителската работа е много сладка, защото приключваш работния ден към 2:30, 3:30, прибираш се вкъщи и штракаш с пръсти. Истината е, че учителската работа като такава не приключва с това да влезеш в класната стая и да си преподадеш урока. Ти имаш да се подготвиш за следващия урок. Ти имаш да провериш заданията, които си дал като домашна работа от миналия урок. Имаш да свършиш и малко административна работа. Ти имаш много задачи, които са извън класната стая, извън това да преподаваш в нея. Аз, например, лично за себе си мога да кажа, че в дните, в които се прибирам вкъщи, наистина, както е казал твоя друг гост, ти удрям една глава за час и половина-два, чисто и просто за да мога да възстановя стета на съзнанието си да е на 100%, за да си свърша останалите задачи. Даже в интерес на истината съм забелязал за себе си, че ако се прибера вкъщи, ми е доста по-лесно да си свърша заданията, които ме чакат за следващия ден, отколкото ако съм на работа.